Светлините движат се по моето тяло. Виждам в погледа ти всичко от начало. Доближавам те и вече ти говоря. Чуваш ли ме? Запомни ме. Не играй с мен на топло и студено. Няма нищо между нас забранено. Питай ме направо, ще ти отговоря. Чуваш ли ме? Запомни ме. Тайните си мога да ти кажа. Миналото си ще ти разкажа. Полудявам като си до мене. Чуваш ли, чуваш ли, чуваш ли ме? Няма смисъл от излишни думи. Бариери няма помежду ни. Не губи дори минута време. Чуваш ли, чуваш ли, чуваш ли ме?